Добър ден, госпожо Мицова. Като главен експерт от Български пощи в отдел човешки ресурси, бихте ли споделили с нас относно справянето с напрежението на вашите служители и по-скоро управлението на времето и стреса? Промяната в характера на труда в последните години е главната причина за увеличаването на нивото на стреса на работното място. Интензивността на труда нараства, честите реорганизации и въвеждането на нови технологии са често явление, което създава за много от работещите чувството на несигурност. Предоставят ли ръководителите възможност на работещите да имат достатъчно влияние върху начина на изпълнение на тяхната работа, например да я планират, да вземат решение как да протича работата, да оформят работния си ден, как да се разрешават проблемите, получават ли работещите подкрепа от страна на колегите и от ръководителите? Служителите от Български пощи АД непрекъснато се изправят пред ситуации, в които се налага да отчитат променящите се обстоятелства на пазара, в институционалната рамка, в условията на дейност и процедурите в самата организация. С цел да бъдат избегнати негативните последствия от стреса, служителите получават обратна връзка, която свързва всички иерархични нива от ръководител към служител. С оглед унифициране на работния процес съществуват основни технологични изисквания от страна на фронт офис служителите, как да протече техния работен ден. Такива могат да бъдат откриване, закриване на каса и други. Български пощи ЕАД насърчава сътрудничеството между служителите и ръководството, като при откриване на ситуации, които могат да бъдат конфликтни, се предприемат своевременно мерки за тяхното предотвратяване и недопускане. Стресът е проблем както за работодателите, така и за работниците в организацията. Той оказва негативно влияние върху ефективността и продуктивността на работата и води до ниско ниво на обслужване, демотивация, професионално неудовлетворение на служителите, а често и до физическо заболяване или психически смущения. Последствията за работодателя също са неблагоприятни. Текучество, разходи за обучение на новопостъпили работници, повишаване на заболеваемост, финансови компенсации за професионални болести и травми. В тази връзка, какви мерки взимат работодателите, за да предпазват работниците и служителите от стрес? Имат ли стратегии за насърчаване на психичното здраве на работното място? При правилен подход рисковете и стресът на работното място могат да бъдат предотвратени и успешно управлявани, като те могат да се преодолеят по същия логичен и систематичен начин, по който се преодоляват всички други рискове, свързани с безопасността и здравето на служителите. Въпреки че работодателят има законовата отговорност да гарантира, че рисковете на работното място правилно се оценяват и преодоляват, е важно служителите да участват в процеса, да имат активно участие. Служителите и работниците, заедно с техните представители, могат да разчитат на ръководството за всякакви констатирани казуси, които са правилно и точно комуникирани. Причини за възникването на стрес на работното място могат да бъдат недостатъчно време и кратки срокове за изпълнение на поставената задача, очаквания за бързина и качество на услугите, неясна длъжностна характеристика, недостатъчно заплащане, твърде много отговорности при малка автономност и висок темп на работа, монотонна, репетативна дейност, недостатъчно натоварване или свръхнатоварване. Кои от тези причини смятате, че са характерни за фронт офис пощенски служители? Източниците на стрес на работното място могат да имат разнообразен характер в зависимост от размера на екипа, типа на обслужваните клиенти, ниво на служители в иерархичната структура и други. Сред основните и най-често срещани причини могат да се откроят непропорционално разпределено на работно натоварване, противоречиви изисквания и неуточнена роля, неудовлетвореност от получавано възнаграждение,
монотонна дейност, фаворизиране на отделни членове на екипа и неефективна комуникация. Забелязва ли се по-високо ниво на стреса сред фронт офис служителите в настоящата пандемична ситуация, свързана с COVID-19? В условията на настоящата пандемична ситуация е обичайно служителите да чувстват по-високи нива на тревожност. Това е свързано от една страна не само с опасността да се заразят с вируса, но както и от икономическите последици, до които може да довежда в настоящата ситуация. Какви умения са необходими за работа под напрежение и стрес? По какъв начин се справят фронт офис служителите с работата под напрежение? Сред основните умения на необходими на фронт офис служителите, за да се справят с работата под стрес, са фокус върху най-важните задачи и основни дейности, вземане на разумни решения, добро планиране на времето, поставяне на постижими, правилни цели, приоритизиране, разбиране на фирмените политики, вътрешен баланс и не на последно място антистресови дейности в свободното време, разходки на открито и подобно. Притежават ли фронт офис служителите качества за ефективно управление на работното време? Един от начините за постигане на ефективно управление на работното време е свързан с хармонизиране на работния екип. Цел, която може да бъде постигната чрез ефективно сътрудничество и съдействие, основано на споделяне на обща визия, основани на уважение, съпричастност, признаване на ролята на екипа, на всеки член от екипа за постигане на крайния резултат, ефективна и конструктивна обратна връзка. В тази връзка качествата, необходими за управление на времето, се разглеждат като умения на служителите да се сътрудничат и работят в екип. В бъдеще се предвижда в платформата за онлайн обучение да бъде включена темата и за ефективното управление на времето. Какви са най-често срещаните проблеми и грешки от неефективното управление или използването на работното време? Една от най-често срещаните грешки при управлението на времето се отнася до разпределението му по основни дейности и задачи. Благодаря ви, госпожо Мицова. Пожелавам ви успех!